Здравейте, хора! Сега съм в училище, в двора на моето училище. Няма да казвам кое е, защото това е твърде лично. И да ви кажа, след маничко ще се включа. Сега, хора, тръгваме към едно място. Това ще трябва да е на 2 часа. Това е няколко части. Все още не знам как да правя видео. Не знам. Добре. Ето ме. Здравейте. Дано ви харесват моите видеа. Знам, че ви харесват. Имам 22 абоната, което е много малко. И малко ме е страх да не... Малко ме е срам от това. Защото буквално, хора, аз започнах този YouTube канал почнах го миналия месец и много ме разочарова това, че буквално никой не се абонира. Има само 22 абонента. Ще съм горд, когато стигна 100 абоната. И тогава може и да спра да правя видео, защото не съм ядосан, просто аз съм изморен да качвам и никой да не ми прави, и никой да не лелайства. И аз съм просто дете, което си гони мечтата. Никой не му помага. Чао. Това е последното ми видео. Чао.